Днес ще си говорим за Mercedes GLC, на което монтирахме амбиентно осветление. Ще ви покажем с какво се откроява нашият продукт. Хайде, заповядайте! Както знаете, преди фейслифт в този модел има опция да бъде монтирано 3-цветно осветление. Ние го ретрофитнахме и монтирахме 64 цвята амбиентно осветление. Колеги, дайте ми ключ! Менюто остава с 3 цвята, но пък функционалностите сме ги апгрейднали, както е при фейслифт за модела. Колата вече разполага с 64 цвята, сигнализация при отворена врата, сигнализация при смяна на температурата в купето. Управлението се извършва през оригиналното меню, като може да контролираме яркостта в 5 степени, а цветовете се контролират от друго меню, като въртейки се сменят не 3, а 64 цвята. Имаме опция да активираме и многоцветни режими, отново както ги има при фейслифтовият модел. Всичко се случва през менюто. Съвсем скоро този вариант осветление ще може да се управлява и през мобилното ни приложение. Ако и вие искате да се възползвате от нашите професионални услуги, може да се свържете с нас на посочения телефон или в социалните мрежи.